Изглежда, че днес наистина няма да се случи нищо. Хубаво! И без това ужасно ме мързи. Ще си взема нещо за пиене. Донеси и за мен, братко! Йоу! Някой да е местил кухнята? Кухнята трябва да е там, където е била. Да, но не е. Няма я. Моята стая. Асансьорът! Нашият свят започва да изчезва! Започвам да полудявам! Титани, трябва да се махнем от тук! Няма къде да избягаме! А какво има там? Аз не знам! Никога преди не сме ходили нататък! Нямаме избор! Живо, живо, живо! Майстор детектив. Много интересно. Да, надушвам следа. Навярно се чудите какво ли правя? Не. Щом настоявате, аз събирам доказателства. Доказателства? За какво? Не мога да знам, докато не ги открия. Ехо? Робин, ти ли си това? Да, в момента си закачена за моя детектор на лъжата. Ще разбера, ако лъжеш. Не бях аз, тогава стоях на глава, а преди това си хапнах тост за закуска, а преди това спах, а преди това четох, а преди това си измих всичките зъби. Да, добре, добре, достатъчно. Само още един въпрос. Обичаш ли ме? Да. Излъга ли ме току-що? Да, защото не исках да нараня чувствата ти. Разбирам. Ще можеш ли да ме обичаш? Не мога. Много добре. А при някакви обстоятелства, които... Изобщо? Мерси за отделеното време. Съвсем ли си убеден? Какво? Хей, защо ми хакваш регистрите? Това е инвазия над личността ми! Струва ми се, че ти укриваш нещо. А сега да видим къде си бил наистина, когато сандвича ми изчезна. Това с подплата ли е? Изглеждам толкова добре в тези дънки. Може би ти наистина имаш алиби. Трябва ли и да го обсъждаме? Може би не се познаваме. Аз съм Робин, водач на малките титани. Не може да ме игнорираш. Трябва да ти дам урок. Мрак, смърт, черви и кости. Добре, значи се имаш за твърдо сварено. Сега ще се счупиш. Точно както и останалите от яйцеглавите ти дружки. Най-важното за манипулацията на слабите умове е да ги убедиш, че всичко всъщност е тяхна идея. Не ме проваляй! Но сега разбрах! Това е шантов мъж, смяташ неща по теб! Изобщо не дей да едеш това тако! Ще замърсиш потенциално место престъпление! Место престъпление! Рейвън, заведи ме в корема на зверчето! Добре. Ще ми трябваше първо да го смърсим. Човече, не мога да повярвам! Съжалявам, че се провали, зверче. Аз няма да се предам! Ще видиш, Йо! Човече, стига! Влизаш в корема на зверчето, инжектираш Starfire, хакваш моите така чувствителни данни. Дори не знам какво очаква Рейвън. Питаме, аз отрек. Да, край с нас. Опитите ни не доведоха до никъде. Какво ще стане, ако не успеем да ги намерим на време? Това...